Капитан първи ранг доцент доктор Калин Калинов, заместник началник по учебната и научна част в Висшето военноморско училище Никола Йонков Вапцаров, вече е в студиото ни. Добро утро! Добро утро! Капитан Калинов, наскоро във Варна беше проведена първата по рода си международна научна конференция «Технологии и наука за устойчиво морско развитие». Кажете ми повече за този форум. Как протече, какви теми бяха коментирани? С удоволствие ще ви разкажа. Конференцията беше проведена в отговор на една инициатива на Международната морска организация, която стартира преди време и по-скоро обявяването на концепцията за устойчивото морско развитие. Едно понятие с изключително широка дефиниция, която варира в сферата от морските технологии до енергийната ефективност, минавайки, разбира се, през въпросите на образованието и научните изследвания. Точно в отговор на тази концепция и с цел споделяне на разбирането за устойчивото морско развитие, университетите от Черноморския регион, Черноморската асоциация на морските институти, проведе втората си конференция, но първа за нас, защото се състоява в България, в град Варна. На тази конференция присъстваха, освен военноморско училище, присъстваха и представители на... Хайде ще ги започнем така по часовниковата стрелка, на Морският университет в Констанца, на Морската академия в Одеса, на Държавната морска академия в Новороссийск, съответно Държавното морско училище в Батуми и факултетът на Истанбулския технически университет, морският факултет. Всъщност може да се каже, че това са представители на водещите образователни институции в Черноморския регион, членове на Черноморската асоциация на морските институти. И те споделиха своите виждания за устойчивото развитие, какво те ще направят с учебните си програми, как разбират тези въпроси, как се модернизират, как отговарят на тази нова концепция. И успя ли да произлезе така една, не знам, обща констатация за това, което наистина трябва да бъде свършено и което е възможно да бъде направено? Хайде да кажем, че конференцията направи това, което всяка конференция по принцип прави. Тя срещна от една страна потребителите на морските кадри, от друга страна институциите, които ги обучават. В един широк форум бяха дискутирани потребности, възможности, бяха срещнати, така да кажем, продавач и купувач в тази конференция. Много плодотворни резултати донесе конференцията. На първо място разшири сътрудничеството между университетите. Аз с удоволствие бих искал да кажа, че в рамките на конференцията контакти с варненски университети бяха проведени поне от два чуждестранни университета и то бяха споделени възможности за бъдещи образователни проекти. От друга страна, тази конференция допринесе много за развитието на технологичната база на училищата. Много интересно се получи конференцията. В първия ден тече така фокусирана и съсредоточена в залата, където беше предвидено да се организира. На втория ден, като че ли конференцията се пренесе в кафенето пред залата, където малки групи от различни университети, от различни компании седяха и дискутираха бъдещи проекти. И ние даже се замислиме моделът на следващия ни форум да бъде точно такъв. Еднодневна конференция, след което работа по тези групи и обобщаване на резултатите. Вие имате вече международни сътрудничества с други университети, партнирате си с други университети. От тази конференция произлязоха ли нови, не знам, договорни отношения или нови партньорства за в бъдеще?
Разбира се, да, задълбочихме отношенията си. Аз бих искал да споделя, че в рамките на конференцията намерихме време да уточним взаимодействието си с другите университети. Не след дълго, може би следващата година, ще стартира съвместен образователен проект с Грузия, в който студенти ще започват обучението си в Грузия, ще го довършват в Военноморското училище. Има идея подобен проект да се развива и с Украина. Училището работи устойчиво заедно с университет в Полша, в Украина и в Турция за съвместна програма, програма, която ще позволи пълноценен обмен на студенти. Всички тези неща бяха проговорени още веднъж, детайлите бяха уточнени и вече сме на ниво техническо изпълнение. От друга страна се получи това, което желаехме, контакта между компаниите потребители на кадри и университетите, специално за Морско училище. Вие знаете, че България е в навечерието на едно важно събитие. През следващата година стартират проучванията за добив на енергоносители, газ, нефт в нашите морски пространства. И има редица изисквания, на които трябва да се отговори. Точно в тази посока протекаха и множество разговори и бяха установени много важни контакти. Разкажете ни за новата лаборатория за енергийна ефективност на морския транспорт. Тази лаборатория на практика е свързана и нейната необходимост е продиктувана точно от този момент. За да подходим пълноценно към проучвателната дейност в нашите морски пространства, ние трябва да развием капацитет. Капацитет включително и образователен, и научен капацитет, и разбира се капацитет за осигуряване на редица дейности. Един от, стълбовете на устойчивото морско развитие, това са екологичните морски технологии. Точно в тази връзка по оперативна програма «Конкурентоспособност» преди малко повече от година имаше обявена програмна инициатива, в която ние кандидатствахме с идеята за създаване на тази лаборатория. Буквално в предната седмица тази лаборатория беше на 100% изпълнена. Лабораторията е нова по рода си. За България бих казал, че е уникална и тя попълва едно липсващо звено. Ние имаме един институт на територията на Варна. Това е центъра по хидро- и аеродинамика, в който има много добре развити хидротехнически съоръжения. Фундаменталната наука също така е много добре застъпена. Но това, което като че ли в целия комплекс от идеята за някаква нова технология в морския транспорт от идейно ниво до нейното реализиране липсваше, беше моделът с възможността за виртуални изпитания. Всъщност тази лаборатория запълва тази възможност. Изградена е в сътрудничество с една от водещите компании в областта на морските симулации. Лабораторията дава възможности кораби да бъдат моделирани, променени като форма на корпуса, форма на движителите, видове на движителите, различни варианти на натварване и в различни условия на средата тези неща да бъдат тествани, да се събере една достатъчна статистика и да се вземат сериозно обосновани решения за бъдещо производство. Това е предназначението на лабораторията, но тя всъщност е само крачка от една инициатива. Аз много се радвам, че в днешния ден мога да присъствам пред вашите зрители, за да обявя, че буквално във вчерашния ден получихме зелена светлина за усвояването на средства в размер от порядъка на 2 милиона и 200 хиляди лева, които ще бъдат посветени на доразвиването на тази лаборатория и насочването ѝ в една деликатна сфера на противодействие на нефтените разливи. По какъв начин може да бъде доразвита тя? Какво още е необходимо, за да може да има такова противодействие? Това е един сериозен проблем, нефтените разливи. Да, разбира се, това е една потенциална опасност. Отново казваме в навечерието на развитието, дай Боже,
на сериозна офшорна индустрия на България, дано резултатите от проучванията да бъдат положителни. България трябва задължително да притежава капацитет, който да е свързан с подготовката на кадри, с прогнозирането на такива потенциални разливи, с подготовката на кадри за тяхното противодействие, с оперативен център, който да ръководи противодействието в такива условия. Ако държавата ни не развие този капацитет, сами разбира, че този капацитет ще бъде ползван от други държави. Само на 160 км от тук Румъния е развила подобни възможности, така че това си е национална отговорност. Ние направихме тази крачка в военноморското училище, кандидатствахме пред сключване на договор, договорът има зелена светлина, ще бъдат построени лаборатория, която ще моделира движението, операциите на кораби с различни пропулсивни установки, участващи в целия комплекс дейности по добив на енергийни суровини или по тяхното транспортиране съответно, ще бъдат моделирани всички онези товаро-разтоварни и добивни операции, които съпътстват тази индустрия. Ще бъдат моделирани действията на корабите, които са свързани с почистването на нефтени разливи и неговото ограничаване. Всичкият този виртуален капацитет ще може да се превключва от тренировачен в оперативен режим. Всъщност това няма да е само за тренировка. Центъра ще бъде абсолютно функционален в оперативно отношение. И допълнително това нещо ще бъде надградено с една сериозна лаборатория за изследване на промената на физико-химичните свойства на морската вода в резултат на такива разливи. Имаме ли вече обучени кадри, които могат да действат в такива ситуации и респективно колко време ще отнеме обучението на нови? Аз смятам, че обучени кадри в България има. Но това, което ще се постигне, е един интегрален характер на подготовката. Нещата ще бъдат проследени в дълбочина. Ще могат всъщност различните ведомства да се взаимодействат в цялостния технологичен процес, което при всички случаи ще подобри оперативността при евентуално такова събитие. Към какво ще е насочена научната дейност на Висшето военноморско училище? Към настоящия момент ние сме се фокусирали в областта на зелената енергия. Разбира се, за нас остават приоритети научното осигуряване на военноморските сили. Един деликатен въпрос, свързан с защитата на пристанища и военноморски бази в една широка гама от заплахи в рамките на тяхното нормално функциониране. Това ще бъде един от приоритетите на морското училище. Разбира се, искаме да развием и нашият капацитет в посока на научно-изследователско осигуряване развитието на офшора, не само в частната дейност, свързана с противодействието на потенциални нефтени разливи, а в целия спектър на подготовката на кадри. Така че една от следващите стъпки, ние всъщност сме предприели тази стъпка, готвим се. На есен очакваме програма наука и образование да отвори врати за проектни предложения и няма да крием, че с Центъра за трансфер на морски технологии, заедно с Института по океанология и с Центъра по хидроаеродинамика, разбира се и частни партньори, ние ще се стремим да създадем един център за компетентност за осигуряване дейностите в офшорната индустрия. Нещо, което определено липсва като капацитет на държавата ни към момента. Пропуснах да ви попитам, казахте, че сте пред сключване на договор преди малко. След сключването на договора обаче, в какъв времеви диапазон очаквате да започне реализацията на проекта? Ние на практика сме започнали. Ние сме започнали, да, вече протекаха първите работни срещи, задачите са поставени, изследователска дейност е стартирала и развойната, разбира се, в определена степен. Хайде да кажем за времевия хоризонт, до година април месец трябва да приключат нашите дейности. Буквално имаме 11 месеца, което е доста амбициозен срок за усвояването на такава голяма сума и за построяването на такъв комплекс, но ние разчитаме, че ще се справим. Имаме пълното съдействие на партньорите, имаме пълното съдействие на Министерството на околната среда и водите, което всъщност е реалният бенефициент по тази оперативна програма.
Така че би трябвало още с началото на проучвателната дейност нашия център да е факт. Пожелавам ви всичко да върви по план график и да няма препятствия пред вас. Така или иначе ще се срещаме за напред във времето и ще коментираме етапите на реализиране на този проект. Благодаря ви за срещата ни днес, капитан Калинов. Благодаря ви аз.